Здравейте! Аз съм Ивелина от Меню и сега ще ви покажа една много здравословна рецепта за кюфтенца от пуешко месо и няма да ги пържим, а ще ги печем. За тази рецепта имаме нужда от смляно пуешко или пилешко месо, 2-3 супени лъжици овесени ядки, яйце, ситно нарязани лук и чесън, настърган морков и маги градински подправки. А към тези кюфтенца ще направим един класически сос барбекю, който ще включва консервирани домати, доматено пюре, кафява захар, оцет, сос Уорчестър, сос табаско, както и отново ситно нарязани лук и чесън. Каймата ще объркаме с ароматна смес от задушени зеленчуци. За целта в загрят зехтин ще добавя първо лукът и чесънът. Ще сложа също и морковете. И за да избягна пърженето и да се получи задушаване, ще сложа 1-2 супени лъжици вода. Сега е момента да добавя 3 супени лъжици фини овесени ядки. И ще сложа и супена лъжица маги вълшебен вкус градински подправки. И остана само да изчакам леко да изстине цялата тази зеленчуково овесена смес, за да я смеся с каймата. Почти готови, не е толкова гореща. Ще добавя и яйцето. Предварително леко ще го разбия. Добавям яйцето. И сега ще омеся каймата. Ще добавя 2 листенца, 3 пресен босилек, както и съвсем малко мантанос. И ще ги нарежа на ситно. По-лесно ще оформите кюфтенцата, ако ръцете ви са влажни. Тази големина е чудесна. Слагаме ги в тавичка. Ето ги, готови са. Сега ще ги сложа в предварително загрята фурна на 190-200 градуса Целзий за около 20 минути. Това време ще бъде напълно достатъчно те да останат сочни и да бъдат изпечени, разбира се. Как се прави класическият сос барбекю? Първо, в загретия зехтин ще сложа лука. Отново ще сложа няколко капки вода. Ще добавя чесън нарязан на ситно. Докато се задушават лукът и чесъна, ще пасирам около 800 грама консервирани домати. Ще сложа доматите. И заедно с тях всички останали продукти, които са 2 супени лъжици доматено пюре, 1-2 чайни лъжички кафява захар и 2 супени лъжици качествен оцет. А цялата вкусова гама се завършва с 1-2 супени лъжици сос Уорчестър. Няколко капки лют сос табаско. Разбира се, ако обичате люто. Нужни са около 10 минути. Всички вкусове да се смесят, доматите да поврат и сосът ще бъде готов да бъде сервиран едновременно с кюфтенцата. Добър апетит!